из българските затвори во времето на социализма, на така наречения Тодор Живковски социализъм. После затвора ние македонците мислихме, кога дойде управлението во 89-та година в България, на минатия век, ние мислихме, македонците, и за нас дойде демократията, дека в България ки признаат македонско малцинство. Но горчиво сме се лагали. Ние искахме да дойде, да се врати времето, кога во Пиринския дел на Македония се изучуваше македонски език в училищата. Имаше македонски театър в Благоевград, книжарници македонски. Но след това остана една празна химера и ние во началото на 90-та година вече македонците во Пиринския дел на Македония, които бехме лежали по затвори, бехме направили няколко организации македонски. Во Микрово беше формирано македонска организация Илинден. И аз и Йордан Костадинов бехме во македонците лежали из затворите на България, отделна секция. Имаше една друго по поречието на река Струма организирани, и на 14 април 90-та година во дома на Вихрин Запрев в Сандански се събрахме 36 организатори на разните движения, македонски организации, и решихме да направим една обща организация, която да защитава централно нашите, да изберем ръководство и така да кренат работите се по-организирано, за да докажем дека во България нас, македонците, не има, посебно в Пиринския дел на Македония. Тука ли сте? Азър ли сте? Азър сме. Иде началника. Ай, добър ден. Здраво. Здравей, брате. И аз съм Страшко Милошевски. И аз знаеш сигурно кой съм. Знам кой, кажа ми тихо. Кажа ми тихо и драго ми е, що се видиме. И аз не помня да те знам, да ти кажа. Ти си бил от нашия край там. Па, не сум от вашиот крај, меѓутоа од нашиот, сите сме од исти крај. От Македония. Сите сме од Македонија, тоа е, сите сме македонци. Аз па тук се чувствам много добре, се съм у сърцето на Македония. Апсолутно. Най-големото за мен македонче овде. Во домот на еден голем македонец и патриот. Да. Ете, тоа е. И се гордеам што го имам за другари, пријател и колега и соработник и така да... Јас сам се радувам. Многу ми значи. Кон Србија, кон Грција, тој за себе може да каже дека е добар бугарин, добар србин, добар грк, добар албанец, но не и добар македонец. Да, слушай. Ке тргне и српската, ке тргне и грчката, а ке тргнат и авраушките вегови да касаат од животно дело на Македонија. До кога, браќа? До кога делби? До кога вражби? До кога ВМРО такво, ВМРО онакво? До кога социјалисти, антихристи, сарафисти и делцевисти? До кога? До кога, браќа, ще не дела? Зарем остана? Зарем остана? Зарем остана уште за делење? Прашувам. Why? Pourquoi? Защо? Вару! Перке? Зашто? Why? Почему? Почему?
Тоа сум јас толе. И у Бугарија тоа. Дека одам тоа па тоа. Ето, тоа го е. Супер. Ај се ведите. Супер. Ете, што да ти кажам, браце? Мојата почит. И мојата кон тебе. За Ljupчо Преска, ја кога спомнав у тоа време, меѓутоа, таа еуфорија, таа, да речеме, желба за самостојна Македонија не водеше. Младо момче, лидер, поведе народ 200.000, народ поведе човеко на 24 години. Ljupчо. Да, А така што е. направи после? Тоа е после друга работа. Друга е. Не, тоа после ја не сум одговорен за таа работа. Аз не говоря. Да. Тоа е плю на себе си. Да, а јас останав доследен на идеите начални на ВМРО ДПМН до ден денешен. Да. Но А кој е плюнал, ќе биде плюнат. јас тогаш на двајцата, на Драган Богдански Ljupчо викам, ако и вашето ВМРО е како бугарското ВМРО, ВМРО СМД, Така. и вас да ве нема. И вас да ве нема. Јавно во очите им кажа. Не може, викам, какво е ВМРО да оди да подпише со Иван Костов дека не се интересира за луѓе кои не се граѓани на Република Македонија. И ние македонците отпирено може ли да сме граѓани? Така се откажа, тогаш се откажа од македонците во другите И држави. што? Това ли? Се откажа од знамето. И аз за това им викам, и вас да ве нема, ако сте като онова пример. Нас живота ни отиде по бугарските затвори, по лагери, по канцлагери, бој, се во името на една велика идеја, за која загина толкова много прекрасни. Точно така. Точно така. Един остана в Шпанија. Ние двајцата, јас се од Долни Дъбник, Гоце Терзиев се казваше, се вратихме, одехме за Германија, не дават работа, викам, ки си бегам. Викам, додек не вратите, не искам, ја да не штрекувам. Това не е Германија, вие тука. Знаете, тука ќе јадете къде си е балон. И што да правиме, и аз викам, дајте да се вратиме. И добре, и документи подготвиме, там 10-12 дена и се вратиме за нова година, си дојдохме во Бугарија. Оти ке минам преку Македонија, самиот Бог, так печат на Македонија. За благодатта Божја дадена на црквите македонски, дадена на црквите македонски, македонски, македонец, Македонија, кој ми идентитет запишан од самиот Бог, Отец во живото слово. Слава ти, Татко Небесен, што си ги возлюбил македонците. Благодарам на Бога 25-тите армакедонски слави. Тоа е на вистина еден период што не охрабрува дека издржавме, направивме нешто, повлековме една духовна црта за слобода на македонската култура. Македонската култура толку дарувана од Отецот Небесен и неговиот Исус Христос Син, што еве после толку притисоци од 2000 и нешто години, ние се уште крепиме, се уште пееме, се уште го славиме Бог и се уште сме тука до Откровение 16:16 и ги собра сите во местото наречено по еврејски Армакедон. 3 години не добиваме средства
но тука е Господ, тој е најбогатиот Бог што не излева да преживееме, како што театарот 7 години немаше премиера, па потоа даде една пророчка представа која е доста актуелна. Денеска ќе играме дел од тоа и се молам за сите наши непријатели, прости им татко, не знаат што прават и не им земај за зло. Благослови само за нив, слава ти татко небесен, те сакаме Исусе Христе, 25-ти армакедонски слави за слава на Бог Отецот и неговиот син Исус Христос. Амин. Много ми е приятно така да се държиме. Тихомир Стояновски. Да съм жив и здрав, и ти, на Бог. Благодаря. Мој докторе, 25 години и што е сторено? 25 скршени брчки. А детето во мене е затворено во кафе со брчки. Што би рекол Блаже Конески. 1990 година јас бех дојден од конференцијата за безбедност на европските земји во Копенхаген. Това беше јули месец. И бех дојден околу месец овде во Македонија и беше закажан нашиот конгрес, првиот конгрес на Омојлине, да го правиме во село Оштава. И на истата дата полиција секаде звардали патишите, на секаде. И нас не обискира, мене ми зеда од доклад. Бех напишал, сито ме го взеха. Нали бех председател тогаш на Омојлине. И оттам обаче не дозволија да идем горе. Сите го одихме и говорим това, онова, снимане, почнава да јас взех да говоря вече за нас, за правата на македонците, как ги заштавахме во Копенхаген со Христо Сидоропулос од Грција, јас за македонците во Бугарија. И кога гледаме од секаде во жандари со каски на главата, со кучиња, всичко граѓа од секаде. На 3 посии. За тех други. Леде ми дојдо кај нас, викат раководителите, тројцата тука. Дават началника на цялата операција, на полицијата, кажува, господине председател на мене. Ако за 5 минути не се растури тоа збориште, не знам што ќе се случи со вас. Јас, Јордан Костадинов и Јордан Бербато беше секретар. Тројцата се уделихме и викам, виж шо са. Ако не исполним таа заповед, виж, с тие кучина, хората ќе прибијат луѓето и кажат, дадове возможност, нали, да не ги бият хората, нали, да се викам, ќе намерим друг начин, на друго место да се съберем, да си направим конгресот. Дај да не бият нас и да не бият, ама дошли са над 100 човека бе дојдени. Солонски беше дошел, Бај Стефан Делев, много голям македонец од Пловдив. Толку ми обичаше. Стојане, за мене град, јас като одих на обиколките, мина през Пловдив, у него ми канен да спија. Много, со него одехме во Асеновград. Там имаше един доктор за животните, нали? Бај Атанас Сиджимов. Он е исто много добар човек. Един път, спомням се, со Бај Стефан бехме и тој разбра, че бееме на Прилвече една организација, там имаше един възрастен човек, 72 години, аз бех 52 години. Млад, енергичен, изживял много, страдал за Македонија, знаат, делото за мене беше над се. И не случайно моята книга е напишена така, Македонија над се. Тоа некои викат Дойче, нали, германците, както Хитлер казва, супер. Но
Мене целият ми живот беше посветен на Македония. Даже един приятел му споделих, отивам напишена книга и се кажува македонец. Он вика, на български Македония над всичко. Он вика, от нега направи живот посветен на Македония, такова да е заглавието. А викам, няма значение сега. Въпросът е същината, нали? Не е толкова важно опаковката или заглавието. И то бай Стефан, бай Сиджимон, бай Атанас, на едно колело оде до горни воден, долни воден, жива вода дойде после час време с колело на 10 километри, да дойде да докара човека оттам, да ме видят, да направиме протокол, а ние бехме, за Асеновград бехме учредили вече. Даже и тогава те гледа на Темелковски, 2 пъти аз шетам неговата. Ти се гледа, нали, за Македония, как говоря, много хубава е, много рисава другито. Викат, дай ни да размножим искаме вестници да получаваме. Ново Македония, тогава други, трети от Македония. Дайте ни. Много лугите от България, деца македонци, се чувстват само македонци. Много редко някой да се е продал да се пише българин. И даже со Иван Сингартийски, кога одехме това последния път, во Димитровград, това или Стамбулийски тогава, на вечерта то Шарков имаше наш македонец, що се пишал во партията на Каракачанов. Той вика, ледле, вика, колко убаво, вика, тая вашата програма, че чете на нашата програма, или не. От не дойдете, вика, ние не сакаме да чуваме за това Иван Михайлов. Не, ние го мразим, ама нема кой, вик, нямаме връзка с вас. И сети тия неща, ко се вратихме вече с Сангартийски, аз мисля, това го кажа. Там лугито, мен ми обвинява, от съм шетал нагоре, прехосвал съм пари. Даже някой ми вика, ти не работиш, па кой ти плаща, шеташ в България всекъде? Ми викам, кой ми плаща? За това дека ми отзедал младостта, 2 пъти по 8 години. Първи път бех ерген, втори път селибатер, ерген. Нали? Женен вече с 2 дечина. Що ми вземе на младостта живота, ми платя 10 920 лева. Това бе много пари тогава. Един нов москвич 5000 струваше. И от тогава в България само руски коли, нали? Лади и москвичи, нямаше западни коли. Викам, ето тия пари. 100 лева не дадох, моите двете керки беха семейни вече, имах и внучина, не съм дал аз на жена ми. Викам, Маре, тия пари са колнати за това дека съм страдал по затворите, от тех не искам корист, не искам да давам на децата. Отдек дошли там и Слави Македонски идваше с някакви момчета там, имаше от Благоевград едно дружество, македонци. По 3-4 дена там седат, вика, дай пари, вика, а тия нема. И аз от моите над 500 лева на други се раздавах. За пътуване. И на една сбирка такава, беше мисля в Елешница на поп, на академика Георги Поп Атанасов. Там неговия братчет беше първи на околийското председател. Много добро се работи, много активно момче. И много се разраса нашата организация. Отделна, освен възрастните, млади там в читалище наприхме, учредихме младежка 25 млади момчета. От 20-25 годишни, така здравни македончета. Но после смениеме, нали? И се разпадна. И Георги стана много пасивен после. Та Сковарданов им вика така,
вече аз вика неколко пъти идвам вика на съвещание на Координационен съвет на Омоилиндер, вие вика само седете со председател. От вас никой не е дошъл тук. Човек в Студ, в Жега, в Пех, от това село, в онова село. Всекъде направи, вика, секции на Омоилиндер. Вие що сте направили? Само седете с човека. Що ви фали, вика. Но, он е сингартийски, вика. Вика, оти тук, не вървите, у всички села нямаме, а сингартийски, вика, тук всеки може да е апостол. Стоян, там го бард, вика, знаят. Он вика, толкова говори, вика, хората се възхищават на неговите сборове, вика, за Македония. Що му едете човеко? И той, ти знаеш, шо ерудирана личност беше, нали? Значи аз прекланям глава от този Иван Сингартийски попа, не е така, от он си завършил духовна семинария. Да. Но за това дека е член на Омоилиндер не му дава да служи. Разбираш какво е от тази държава, от тази България, къде що, ако си... Значи он нема служено въобще. Малко в неделно училище, нещо, такива работи, но не му дава. Одеше да пасе назад му крави, поп, ерудирана личност, древна история, си се знаеш. За Демостен, за ти, никой не... големите светски такива автори, си те ги цитираше. За мен беше най-ерудираната личност в Омоилиндер. И той вика, защо сядете с този стоян? И затова Йордан беше вече през това одел на Америка и като дойде тук, само даже едно момче, той е от Калиманци, сега живее в Сандански, на Стойко, къде живее? По-отгоре. Стойко. Не знам. Нищо, аз знам, на края на града така, Полиница се казва, кварталче. И той разправя така. А той одеше с Йордан винаги. Много идейно момче, даже на Йордан, кога строеше къща, карал го на гората да му бере подпори за къщата. Нали знаеш, за плочи подпори трябва. После, когато разтоварили тухли, палета и разни, викал дъжд, он и жена му се крият в кабината на колата, аз горе откачам, закачам. И кога вече сите го напусна Йордан и на едно събрание в техното, те има едно клубче там и понеже този Дончо се каза, Дончо от Полиница, казал, че ние се, вече Йордане, ние се отделяме, не искаме со тебе, со Гоце Делчев. И той, знаеш що, като го ударил един тука, зъб му избива. Зъб! Е паднал му зъбът. Това може ли да бъде такъв ръководител? Активен член да го удари за това, че напуснал, не иска с него да работи. Там пред 20 човека. Но това е престъпление. Това не може един ръководител така да се отнася. А той вече беше станал първи председател на Омоилиндер. Аз се бех повлекал. И така да постъпи от първо бега Гоце Делчев го напуща. После ние, даже мен ме вика там, нали, на учредяването. След това иска, после 2 години, Иван вика, Стоянки поеме. Не, викаме. Дигнем го Иван, Сингартийски, даскало. На клупата викам, ти продължиш още 2 години, викам. После таки размислям неко други. И аз не сакам да говоря се Стоян, Йордан, да се пречкаме. За мен делото е толкова велико, толкова свещено, дека нема обзир на ова да се пречкаме кой да води таткова дружина. Така, аз не бех... и жена ми викаше Стояне. Винаги викаше, като дойде до съвещание,
това левото око ти изскокнало, вика. Се иритирах там некој път от такива. Вика, защо не ги напуснеш? Викам, Маре, как да ти кажа? Мене лугите ме знаят. Аз у всички села, даже първото, от Гоцеделчево Умосомище, първото село, такова секция, например, на 8-то отиване хората се доверил у мене, викат. Нали, не, казват, това е убав човек, той е страдал. И наприхме първата организация там. После в Градо, в Гоце Делчев, ойде по селата. Имаше едно Борис Керезиев, много беше председател на Околинското. Он ойде в няколко села и мене ме вика там, като председател, да бида присутен. Той връзка ще държете. В няколко села, даже в едно село, кой беше там на Борис Сарафов, един възрастен роднина бил. И то се казваше Борис Сарафов. Нали, знаеш, тая личност, бугароман, македонец. Но много убаво, некъде около 20 човека се сбра, учредихме.